Господин Сабах, последните 2 нощи имате 2 опита за палеж на заведението Гъбката в Морската градина. Какво всъщност се случи? За съжаление, на 17 на 18 към 8 часа, като отваряме Гъбката, откриваме следи от пожар, който опитва да пали тук на павилион Гъбката. На 17 опитвали да запалят коша и го бутнали до Гъбката, плюс там някакви други отпадъци. На 18 изляли някаква течност върху хладилниците и вратата и се опитвали да запалят под вратата, като пуснали огън една дървена маса, която се намира непосредствено до Гъбката. Както знаем, в България има в момента много пожари и рискуваме да не става някакъв сериозен пожар и в Морска градина да пострада тази красива градина и да има сериозни последствия. Затова се обърна към общинските власти и към господин кмет. Моля, вземете необходимите мерки и да слагат наблизо някакви камери, които да се наблюдава тази част на Морска градина, защото тук явно обикалят хората с нечисти намерения и възможно да има някакви сериозни щети по Морска градина. Притеснявате ли се и за вашата собственост, както и за вас самия? Ние сме пуснали жалба малко преди 1 година, като имахме проектни заплахи от хората, които искаха да ни отнемат този търговски обект. Надявах се тогава полицията, прокуратура да се взели мерки. Естествено, притеснявам за себе си, за обичество и за семейството. Не е нормално това да се случва в нормална държава, където всичко имаме държава, имаме прокуратура, полиция и така нататък. Обект на какви интереси е Гъбката? Знаем, че вие водите дела. Да, водим дела. И ги печелите. Печелим 2 дела във Върховен съд. Чакаме от общината Бургас да изпълнява тези решения на Върховен съд, защото редно да ги изпълняват. В момента водим 3-то дело, който вероятно ги притеснява, защото ще го печелим, след като сме представили неспорни доказателства, че Гъбката не е по член 56, а по член 120 тя строиш. И вероятно те търсят начин да я запалят и да унищожат. Благодаря ви.